Добро утро на всички! Днес е събота. Остават 3 дни до фотосесията. Аз се чувствам плосък на подметка. Не мога да спа нормално. Болят ме лакти. Снощи ходих на джуджицу. Набиха ме като куче. Но няма значение. Продължаваме с борбата. Днес ще ви покажем Full Day of Eating, който ще състои от много малко храна. Но такъв е живота. Това е предпоследният епизод на лятното нацепване. Сега ще стана Мария да ме снима, е там на кухнята, какво представлявам. И така, ето ми и краката. Както виждате, нищо не се вижда. Да, нищо не се вижда, потвърждавам. Ето ми и тука. Ами ела да идем до банята на нас, някакъв мост свети. Както виждате, съм доста плосък. Общо заето. Има какво още да се желая за прогрес, но в крайна сметка и да тази фотосесия е по-изчистен е атлетично тяло, а не нацепен на кокавет и краката. Както виждате, това по принцип се е по-нарязва на тия кила, обаче като си плосък така. Ще продължа да бъда плосък още 2 дни и след това ще има. Доброто и от мен. Аз се появявам, за да ви покажа, че не всичко е толкова отчаиващо, уморено, изтощено и така нататък. Гладна съм, ама имам доста енергия за сега и се чувствам добре горе-долу. 59,300 е моето тегло. Тези килограми ги поддържам почти цялата седмица. Имаше един ден, в който мисля, че качих до 59,5, но като цяло се върти около 59,300. Ден-два преди цикъл, което не е много в моя полза, защото нали, ясен е с какво е свързан този период. Но да видим какво ще се получи до вторник вечер. А интересното е, че аз пък от друга страна изобщо не съм гладен. Просто понеже ходя на фитнес и на джуджицу и яко се разреждам и съм умрял. Аз не мога да се похваля да не съм гладна. Хапвам около 1000 калории на ден, което по принцип не правя никога и ми е много, много, много гладно. Време за закуска. Аз лично ще хапна едно пакетче от тези. Доста добри са, много ми харесват. С доза протеин ще ги разбъркаме такова в шейкъра. Това е една от любимите ми закуски или следобедни закуски напоследък. Първо, защото като е топло, така става около 750 мл си го правя и е нещо, което ме засища на тези малко калории. Даже малко повече става. Две чашки ще си напълни. Чека ли си сложа още една? Ти в коя искаш да го пиеш? Мога ли да ползвам и халбата? Да, ползвай. На Мария закуската стана 1 литър, 2 чаши общо. Да. Мария ще си хапне, ще си пине. Ето го и моето. Вижте колко много стана. Два е такива шейкъра пълни идват. Литър и половина някъде. Като калории не знам колко е точно, защото честно казано не съм траквал, но микса е 17 въглехидрат и нищо друго. Две дози протеин на Biotech. Предполагам, че са по 25 протеин, примерно 4-5 въглехидрат и едно мазно, нещо от сорта. Така че имаме 50 протеин, 27 въглехидрат и 2 мазно е моя. Това е закуската на бат Цецо, която го кара да се усмихне, когато се погледне в огледалото, да е пълен с енергия и да покорява нови върхове. Заповядай. Благодаря ти! Дойде време за обяд и слава Богу. Ще си хапнем калмари, сол, черен пипер, попър и чесън на прах. Ще ги направим тук в ерфраера и салатка. Общо взето по-голямо количество салатка, за да напълни корема. Това ще ви покажем готовия продукт. Макроси ще излизат ли някъде на екрана? В описанието ще сложим всичките макроси. В описанието ще сложим макросите. До скоро!
Те, забрахме да ви покажем това нещо, което е без калории и са някакви нищожни. И е много голям спасител в борбата с глада. Аз хапнах 200 калмари. Госпожата хапна колко? 150. Да, 150. Не снимахме много, защото едни пичове викнахме да ни изперат дивана. Искам да ви покажа колко добре сте се справили. Така че, това е. Много сме доволни. Всичко е супер. Момчето се оказа, че е сабскрайбър, така че лично искам да го поздравя и се надявам пак да се видим и да вършим бизнес заедно. Продължаваме с деня, сега отиваме до Lidl, които между другото им писахме, за да снимаме там, но решиха да ни откажат по най-тъпия начин. Пудинка, Влади всички обичат пудинг, верно е това. Дойде време за третото хранене, какво ще е то, Мими? За един от нас един, за другия два броя от този пудинг. Да, аз ще изям тия двата, Владо ще изяде един и Мими ще изяде един. Ние сме на шоколадова вълна, да. Отим да си взема и на мен една лъжичка, че малкия сви моята. Вкусен ли е пудинга, Влади? А е, това е Рори. Рори, къде си, бе? Рори е кокер шпаньол. А Влади е жаден. Това сме Владо при нашата на село и сега сме им на гости, та дойдохме тук да хапнем пудингчетата. Тук ще и вечеряме и утре сутринта си се приберем, т.е. не утре след обяд. Но съответно, нали, видеото ще приключи с вечерята днеска и с още малко информация след това. Това ще бъде вечерата. Какво е това? Свинско контрафиле. С зеленчуци. Свинско контрафиле с зеленчуци за фитнес маняци. А, така. Да. От старите спортисти. А, това ни е и салатката. Като гарнитура към другото. И това ще бъде вечерата за днеска. За малко ще ви покажем как си слагаме. Защото предполагам, че не сте виждали хората как слагат салата и вечера и така. Ще ядем. Мими, какво ще ядем? Ще хапваме салатка, колкото повече, толкова по-добре. И основното само говори за себе си. На майстора на къщата. Да. Мирише супер. Мирише супер, да. Аз просто едвам такова. И по едно дерби. Днес няма ракия. За някои хора. По едно дерби, че трябва да се нацепваме. Да. Някои сме по-нацепени от други. Мама! Няма ли? Изпили го, баба! Право на теб! Айде бочка и салатка! Първо ще си довършиш вечерята и тогава ще продължаваш. Тук ли ще седнеш? Ти къде ще седнеш? Ето си помсили. Чакай да видя нещо. Давай, затваряй. Това беше видеото за днес, ще се видим в следващото, а до тогава, ако не сте се абонирали за канала, абонирайте се за канала, палец нагоре, оставете коментар или го споделете с приятел. Чао!